Здравейте, хора! Ето тук сме на крепостта. Както виждате, хубавата гледка. Всичко е прекрасно. Тук мисля да пробвам коин с вкусна торта. Това за първ път го виждам. И вътре има някакви частици и затова нямам търпение да го пробвам. Така, отворихме го. Слагам си го ето тук. И да видим какъв е късмета. Кого си харесваш тайно? Буквално не е тайно, всеки човек го знае, ето. Да ми вярвате. Кого си харесваш тайно? Еми Ясмина. Не е тайно, даже публично. Всеки човек на земята го знае. И време е да пробваме този коин. 3, 2, 1. Еми какво да кажем? Има вкусна торта. Мале! Мале, та пчела ще налея с торта, ей! Леле. Много е сладко за мен. Иначе е яко, иначе... Не знам, не ми харесва. Горе-долу... Бляк. Не ми харесва. Сега ще го метнем от тук. Не, мазикам се. Това е всичко от мен. Чао!